Мария на Свети Франциск. Скъпи слушатели на радио Аве Мария, хвален Исус! Днес продължаваме нашата подготовка за преживяването на тържеството непорочно зачатие на Дева Мария. Правим това с примера и опита на Свети Франциск. В предишното размишление засегнахме важността на ролята на Дева Мария в нашия живот на вярата. Също и малко от историята на живота във вярата от средните векове на християнството, от които се откроява за нас по особен начин животът на Свети Франциск. Живот, изпълнен с вяра и любов към Христос и Неговата майка Мария, която Франциск вижда в светлината на Евангелието, послушанието, бедността и целомъдрието. Както вече подчертахме, основният опит във вярата на Франциск е Бог. Благодарение на Исус, Франциск може да познае Неговата майка. От възхищението към Исус преминава към възхищението спрямо Мария. Това е път, който се различава от обикновената набожност към Мария през тази епоха. Както имахме възможност да чуем от предишното размишление, хората се страхували да се обръщат директно към Исус, Царя и Господаря. И за това са се възползвали от застъпничеството на Мария и светците, което е трябвало да умилостиви Бога, за да обърне внимание на недостойните и грешни хора. Христос, чрез своето страдание и смърт на кръста, извършва нашето спасение. А Мария е с Него. Тя изпълнява своята роля на майка, която е силно свързана с вярата, застъпничеството, примера, състрадателната любов и майчинството за хората. Размишлението върху унижението на Христос ни позволява да забележим и унижението на Мария. И това е общност на живота на Исус и Мария. Това вижда Франциск. Общност на живота между сина и майката и сина. И тази общност притежава семейни черти. Този път начертава Франциск, който да бъде следван от братята и сестрите, които в общността трябва да бъдат като в семейство. Но нека видим вярата на Франциск в една от молитвите му към блажена Дева Мария. Бъди поздравена, Госпожо Царице свята, свята Богородице Марио, която си девица, направена църква и избрана чрез Пресветия Отец от небето. Той те осветил с Пресветия възлюбен свой Син и Светия Дух Утешител. В теб е била и е всяка пълнота на благодатта и всяко добро. Бъди поздравена, дворец Негов, бъди поздравена, скинио Негова, бъди поздравена, дом Негов, бъди поздравена, одежда Негова, бъди поздравена, рабиньо Негова, бъди поздравена, майко Негова. И вие всички свети добродетели, които Светият Дух със своята благодат и освещение влива в сърцата на верните, та от неверните да направи верни на Бог. Анализът на тази молитва ни позволява да достигнем до основното съдържание на образа на Мария, такъв какъвто е виждал и в който е вярвал Франциск. Франциск вижда Мария вписана в светлината на Светата Троица и Църквата,
която си девица, направена църква и избрана от Пресветия Отец от небето. Той те е осветил с Пресветия възлюбен Син и Светия Дух Утешител. Свети Франциск възприема тайната за Мария по тринитарен начин. Нейните взаимоотношения с лицата на Троицата подчертават нейните имена, с които я нарича Франциск – дъщеря и рабиня на най-великия цар, Отец. За Исус Христос тя е рабиня и майка. За Светия Дух – възлюбена, годеница. Тези названия не говорят за взаимоотношенията от най-близък характер, връзка, която може да свърже човека с божествените лица в Светата Троица. Тези титли са приписвани на Мария въз основата на нейното участие в цялата история на нашето спасение. Титлите майка и рабиня се раждат в сянката на Христос. Заради Него. Тези две названия на Мария са библейски. Така я описва Евангелието – майка и рабиня. Така също е била приета и от първата християнска общност. Тези титли посочват ролята на Мария спрямо Христос и църквата. И така можем да кажем, че Мария на Свети Франциск е възприемана в тази молитва по два начина. Библейски – майка, рабиня, Богородица, девица, направена църква. За Франциск особена тайна представлявало въплъщението на Христос. И най-много се възхищавал на Божието майчинство на Дева Мария. Мария взима участие в въплъщението като дворец, одежда, скиния, Божи дом, място и пространство, където се е осъществило чудото на въплъщението. В тази дарохранителница, т.е. в пресветата утроба на Мария, Божият Син е въвел човешкото си естество, та Създателят на Вселената да стане наш брат, а Пресветата Девица – майка на всички. Избрана от Пресветия Отец в небето. Избрана, осветена, което означава пълна с благодат, всякакво добро, и може да бъде и да се превърне в Божи дворец, дом, одежда, рабиня и майка. И от историческа гледна точка, по тези времена можем да говорим, че са били феодални. Тя е господарка и царица. Тези наименования показват славата и въздигането на Дева Мария. Тази, която господарува, тази, която царува. Франциск нарича Мария църква, защото предвечното Слово е заживяло в нея, по същия начин, както евхаристичният Христос в храма. Тя е одежда, покриваща Сина, придаваща му вид и красота. Майката е негов дом, девица, направена църква в общението на молитвата. В Мария присъства Бог, както присъства в църквата и в храма. Мария на Франциск е едновременно образ на църквата и първа приемаща Христос, както и образ на църквата като тази, в чието тяло е заживял самия Христос. Мария е това благоприятно място
и пространство за Божия Син, избрано от Него, осветено от Него, удостоено за възвеличаване от Него. От тук всички братя и сестри на Франциск са призвани да търсят помощ и да взимат пример. Какво днес означава да бъдем по примера на Мария дом за Божия Син, Негова дарохранителница, раби Господни, майки, които го раждат всеки ден със своите думи и дела. Нека днес да размишляваме върху тези въпроси. Те са особено актуални днес за нас. Примерът и учението на Франциск също. Затова той признава Мария за своя и на братята си ходатайка и за говорителка на ордена, която го представлява пред Бог, защитава във всички трудности и от Негово име да благодари на Бог за получените благодати. Нека тази, която като първа е имала в себе си Христос, да бъде за нас пример и помощ в нашето християнско призвание, в изпълняването на Божията воля, в всекидневните ни задължения.